На Земята, нашият дом, има много загадъчни места, събития и явления, които никой не може да разбере защо са се случили, или предмети, които на пръв поглед нямат причина да съществуват. От дълбокото ни минало до наши дни, човечеството се сблъска с тези феномени и се опитва да разкрие тайната им. В това видео ще ви запознаем с някои малко известни или позабравени чудеса, чиято мистерия ще ви се прииска да разкриете. Кубинският подводен град. Преди повече от 2 десетилетия екип от изследователи работели по проучване на западното крайбрежие на Куба, когато техният сонар прихващал объркваща поредица от каменни конструкции, разположени на около 650 метра под водата. Структурите изглеждат напълно изкуствено създадени на океанското дъно и сякаш показват симетрично подредени камъни, наподобяващи градско устройство. Скоро след това настъпва медийна истерия с новинарски заглавия като "Атлантида открита в Куба" и "Изгубеният град на Карибите е намерен". Откритието обаче привлича вниманието на правителството, Националният музей и National Geographic, които обещават да изследват странните изображения, появили се на сонара. Сега, близо 20 години по-късно, историята изчезва в забвение. Какво се е случило с потъналите руини в Куба? Изследвани ли са изцяло? И защо медиите замълчаха за това необичайно откритие? Как започва всичко? През 2001 година Полен Залицки, морски инженер, и съпругът ти Пол Уайнцвайк, собственици на канадска компания, наречена ADC, работят по проучване съвместно с кубинското правителство, тръгващо от полуостров Гуанкахабибес в провинция Кубар Пинар дел Рио. ADC е една от 4-те фирми, работещи съвместно предприятие с правителството на президента Фидел Кастро за изследване на кубинските води, в които има стотици натоварени със съкровища потънали кораби от испанската колониална епоха. Екипът използва специален сонар за сканиране на 2 квадратни километра от морското дъно, когато забелязва поредица от симетрични геометрични каменни структури, наподобяващи градски комплекс. При изучаването на сонарните изображения, Залицки наблюдава необичайни образования от гладки блокове и геометрични фигури. Някои от блоковете изглеждат като построени в пирамидални форми, други са кръгли. През юли 2001 година те се връщат на мястото с геолога Мануел Итуралде, старши изследовател към Природно-научния музей в Куба. Този път са оборудвани с дистанционно управляема сонда за изследване и заснемане на конструкциите. Изображенията разкриват големи каменни блокове, наподобяващи изсечен гранит с размери около 2,5 метра на 5 метра. Някои блокове изглеждат умишлено подредени един върху друг, други стоят изолирани от останалите. Залицки казва, че изображенията изглежда отразяват руините на потопен град, но не е склонен да прави каквито и да било заключения, без допълнителни доказателства. Итуралде, който е изучавал безброй подводни образования, заявява: "Ако трябва да обясня това, което виждам геоложки, ще ми е трудно. Направени изчисления показват, че са били необходими около 50 000 години, за да могат структурите да са потънали до дълбочината, на която са намерени." Итуралде добавя: "Преди 50 000 години не е имало архитектурния капацитет в нито една от културите, които познаваме, за изграждане на комплекс с сгради." В последвалата медийна буря в съобщението за откритието, новинарските сайтове бързо правят паралели с легендарния изгубен град Атлантида. Залицки и Вайнцвайк категорично странят от подобни сравнения. "Историята е мит", казва Залицки. "Това, което открихме, вероятно са останки от местна култура. Земята най-вероятно е била суша или остров, който някога е бил като мост между полуостров Юкатана в Мексико с Куба." Итуралде добавя, че има местни легенди за маите и местните юкатанци, които разказват за остров, обитаван от техните предци, който е изчезнал под вълните. Въпреки това, Итуралде не отхвърля възможността скалните образования да са просто резултат от чудесата на майката природа. "Природата е в състояние да създаде някои наистина невъобразими структури", казва той. Въпреки стотиците медии, съобщаващи за потънали градове, напреднали цивилизации, изгубеният град Атлантида и потопени руини, има и други, които не са толкова склонни да приемат тази гледна точка. Пит Фицпатрик Матюс от развенчаващия митове сайтове Bad Archaeology твърди, че дълбочината на предполагаемите останки е най-големият проблем за привържениците на теорията за потънал град. По време на геоложката епоха, Плейстоцен, характеризираща се с поредица от ледникови периоди, морското равнище спада значително, но максималният спад е около 100 метра.
В нито един момент по време на ледниковата епоха мястото, на което са локализирани руините, не би било над морското равнище, освен ако, разбира се, земята, върху която те стоят, не е потънала. Такова всъщност е и твърдението за Атлантида. Според разказа на Платон, тя е била унищожена от силни земетресения и наводнения. Ако обаче вярваме на Платон, Атлантида е била историческо място, а унищожителната сила от нейното потъване прави невероятно твърдението, че градът е оцелял, пропадайки повече от 600 метра, пише Фицпатрик Матюс. Ако приемем, че той е прав и че тези каменни конструкции не отразяват древен потопен град, а са просто продукт на природата, то със сигурност геолози и други учени биха побързали да се заемат с откритието и да проучат какво странно събитие в природата е причинило толкова особена формация. Странното обаче е, че не са докладвани последващи разследвания и информационните бюлетини смъртно мълчат по въпроса. Какво се случи с всички обещания от правителството, Националния музей, National Geographic и други учени за провеждане на допълнителни проучвания? Бързото отхвърляне на историята накара някои хора да се запитат дали не е имало прикриване на информация относно констатацията. Фицпатрик Матюс обаче твърди, че историята просто е изтинала и че в крайна сметка експертите не са били убедени, че Зелицки наистина е открил потънал град. Великата овча паника – неразгадана загадка от 1888 година. Университетските градове в Великобритания са пълни с истории и мистицизъм, но един от тях крие тайна на почти 140 години, която никой от блестящите умове все още не е успял да разобули. За англичаните, Рединг е символ на приятен уикенд с лодка по канал Кенет и Ейвън или с велосипед по живописното място, осеяно с кестенови дръвчета около дългата зеленикаво-сива вода, дом на десетки лебеди и патици. Историците продължават да намират в района сюжети от някогашното огромно абатство, а археолозите се надпреварват да търсят доказателства за римският град Силчестър, изчезнал през 5 век. Затворът в града пък е легендарен, защото в периода 1895-1897 година присъда излежава писателят Оскар Уайлд, обвинен за непристойно поведение. Там Уайлд написва балада за Редингската тъмница, творба, която отразява бруталността на наказателното право в викторианската епоха. Градът за 3 столетия се превърнал от меката на платовете, пекарните и пивоварните в оживен център на информационните технологии и застраховането. Днес той примамва хора от цяла Европа, включително и от България. Българската диаспора е толкова голяма, че наскоро е открито дори родно училище. За голяма част от света обаче, Рединг си остава мястото на една от големите мистерии на планетата, позната като Великата овча паника. Вечерта на 3 ноември 1888 година, около 8 часа, десетки хиляди овце на огромна площ, разположена около град Рединг, импулсивно и едновременно поудяват. Те пробиват своите кошари и обори и се измъкват на открито, унищожавайки имущество и събаряйки огради, разказва Amusing Planet. На следващата сутрин те са открити разпръснати на няколко километра от родните си полета. Някои от тях все още са задъхани от ужас. Тази паника се била разпростряла на 520 квадратни километра. Дни по-късно Таймс съобщава, че възможността за умишлени човешки действия е изключена, тъй като засегнатата зона е твърде голяма и би било невъзможно да бъде организирана координирана атака в няколко села. През 1889 година се е случило същото в Беркшир, недалеч от Рединг. 4 години по-късно, през 1893 година, се наблюдава трета паническа атака сред овцете. Епицентърът ѝ отново е в Оксфордшир, но последиците вече са усетени и в съседните райони. И до ден днешен не се знае какво е оплашило и провокирало всички тези овце. Те са известни като плахи животни, които могат лесно да се стреснат, но каква мистериозна провокация може да накара хиляди от тях да загубят ума си изведнъж? Този въпрос обърква учените от век и половина. В писмо до редактора на регионално списание двама местни фермери описват подробно инцидента, надявайки се някой да може да предложи обяснение. Веднага е била изключена версията, че е имало земетресение. Никой от живеещите в района не е усетил нищо. Нещо повече. При регистриран слаб трус в началото на 20 век, овцете не са реагирали и са останали в кошарите сравнително спокойни. 1888 година е записана в историята на природните аномалии с големи букви. Аномалии се наблюдават по цялото земно кълбо.
Още през март започват небивали жеги в Ню Йорк, а през април има изключително обилни снеговалежи, които откъсват града от света, а около 800 души загиват. На изток пролетта също идва необикновенно рано. Ледовете на север започват да се топят още през март, а по върховете на планините са регистрирани невиждани температури от над 37 градуса. Есента обаче е като зима. Реките замръзват, а през следващата година планетата прогизва. В много романи 1889 година е описана като най-дъждовната от началото на света. Липсата на слънце отприщва депресия и епидемия от тиф. Появява се и мистериозна болест на Мебиус, причината за която и досега не е известна, а лечението й е ограничено. Никакво извънредно метеорологично събитие не е регистрирано по онова време. Остава въпросът дали уплахата не е заради много тъмната нощ и гръмотевична буря. Могат ли мракът и мълниите да предизвикат такава паника? Мълнията не кара животните да бягат, а да се скупчват. Наскоро излезе международно изследване. Повече от 4 десетилетия експертите изследвали поведението на животни и обобщили, че движенията в стадо не са случайни, а отговарят на егоистичен мотив. Изправени пред опасност, животните в стадото бягат към центъра на групата, за да се загубят в тълпата и да останат незабелязани. В контекста на природните аномалии остава една единствена възможна причина за паниката на овцете в Рединг – тъмнината, която е дезориентирала животните. Британският учен Оливър Аплин проявява особен интерес към инцидента и още през 1893 година започва цялостно разследване. В началото на 20 век дава своето обобщение. Животните виждат отлично в обикновените нощи, но в изключително тъмните те вероятно се чувстват като в капан и са завладени от чувство на безпомощност. Натъпкани в малки кошари започват да се бутат едно в друго и да се стряскат. Това задейства ефекта на доминото. Не след дълго, страхът от неизвестното кара цялото стадо да се побърка. Звучи просто и реалистично, но дали е така? Защо от тогава овцете не бягат? Академичните среди в Рединг засега мълчат по всички версии. Дворецът на Давид. През 2013 година група археолози от Еврейския университет в Йерусалим и Израелското управление по древността правят интересно откритие. Те се натъкват на две построени през 10 век преди новата ера сгради, едната от които вероятно е била царски дворец. Съоръженията се намират в укрепеният град Хирбет Каяв. Селището е съществувало по времето на цар Давид и се свързва с библейският град Шараим. Повечето изследователи са на мнение, че една от градите е била двореца на цар Давид, а другата е изпълнявала ролята на огромен царски склад. Общата площ на двореца е била около 1000 квадратни метра, коментират археолозите. Около двореца са намерени останки от различни постройки. В някои от тях са открити следи от металообработване, керамични съдове и други предмети, изработени от алабастър, които са били внесени от Египет. Дворецът се е намирал в центъра на града, а всички останали жилища са били разположени по-ниско от него. От местоположението му се откривала много добра гледка към Средиземно море, разположено на запад, и към Йерусалим и Хеврон, намиращи се на изток. За съжаление, голяма част от двореца е била разрушена 1400 години по-късно при строителството на укрепления от византийския период. Втората сграда, за която се смята, че е била складово помещение, е имала колони. Размерите й са били 15 на 6 метра. Съоръжението се е намирало в източната част на града и се е използвало в качеството на хранилище, поясняват учените. Според тях, тук са се съхранявали запаси, събирани от жителите на Юдея. За произхода на складираните в помещението вещи археолозите съдят по откритите от тях печати, с които били маркирани стотиците големи съдове, намерени в останките от древния склад. Знае се, че градът Хирбет Каяфа е бил разрушен по време на една от битките, провеждани с филистимците през 980 година преди новата ера. Според Библията, цар Давид е управлявал Израил и Юдея и е баща и предшественик на цар Соломон. Известен е и с историята за легендарната му битка с Голият, един от най-силните войни на филистимците, с когото никой не смеел да влезе в двубой. Единствено Давид, все още невръстно дете, се осмелил да се изправи срещу него и му нанесъл смъртоносен удар с прашка. Ако това видео ви е харесало, моля споделете го и се абонирайте за канала. Също може да ни подкрепите като харесате видеото. Според броя харесвания, разбираме от кое съдържание желаете повече.